На 14 септември Православната църква отбелязва един от най-важните си празници – Въздвижение на Светия Кръст Господен, или по-известен като Кръстов ден. По случай Светия ден, Негово високопреосвещенство, врачанският митрополит Григорий, оглави тържествена литургия в храм Свети Свети Константин и Елена във Враца. Ето какво каза той специално за зрителите на РМТВ за празника. Честит и благословен празник на всички, защото това е един голям значим празник за всички християни. Празника е въздвижение на честния кръст Господен, известен повече като Кръстов ден. Празникът се отбелязва по случай намирането на дървения кръст, на който е бил разпнат Исус Христос. Той бил намерен от света царица Елена, майката на император Константин Велики, която била ревностна християнка. На кръстов ден се прави водосвет, а светият кръст се изнася в средата на храма, за да се поклонят вярващите. Това е един празник, на който ние си спомняме какво е за нас кръста Господен, какво се случи върху кръста и какво е за нас след именно разпъването на Господ Иисус Христос, защото знаем какво беше кръста преди Христа. Беше едно оръдие за изпълнение на смъртни присъди и това е било най-позорната смърт, кръстната смърт. След страданията и разпятието на Спасителя, кръстът се превръща в жертвен знак на спасението и изкуплението от греха. Той олицетворява жертвената любов, победата над злото и принадлежността към християнството. И в днешния ден да си пожелаеме винаги кръста Господен да ги съпътства, винаги да чувстват Неговата благодатна помощ и подкрепа и с Него въоръжени да вървят напред. Според поверията в нощта срещу Кръстов ден, Господ слиза на земята и изпълнява всяко измолено желание. Народът вярва още, че денят и нощта се кръстосват или стават равни по време траене. Смята се и, че настъпва есенният сезон. Времето се застудява, водите на морето и реките изстиват. Имен ден празнуват Кръстю, Кръстина, Кръстил, Кръстила, Кръстилена, Кръстена, Кръстан, Кръстана.